Сега по гумите. Ето зад теб. Ох! Абе, нинджо! Ти сигурно си играл и минавал и друг път по тия работи. И за път се хачва. Стъпвай на въжето. Че гуми. Някои гуми се въртат такива около. По тази стълба, да. То основният такова ролката ги качни на... Ето къде това е... Всъщност е лесно. Ама изглежда трудно. Малко тарзанско такова. Много повярвам, че съм минала през това, честно. Толкова ме е страх, че... Викторе, пускам се. Хайде. О! Мари! Аз па се спанах. Значи мога да викаш, гумите са коварни. Еми въртат се малко на една страна. Стъпвай на въжето по-добре. Интересно да го минеш където. Аз стъпвах, ма накрая стъпвах на въжето, че нещо... Еми това му е трудното пиленце. Да не можеш. Да. И ако искаш, можеш да минеш и през мрежата и по другия, или по този тролей над тебе. Как? Можеш ти. Не се пръв. Сега можеш по този тролей да се пуснеш или по мрежата и да по другия, къде се пуска. По кой решиш? По другия искам, защото вече не го минава. Ема не си мина... Нема, ти на другия се пуска. Просто тук не си минавал мрежата. Да. Не знам. Хайде, пускайте се, че... Искам да ви кажа, че съм вир вода. Не. Хайде, пускай се. Давай да. То тръгване, то страшно. Ти на кой ще се пускаш? Това е големия, да може да мина по мрежата. Хайде и тебе да, че това клипче стана. Стъпвай напреко, в смисъл по-малко. Не че много по-малко ти потъват краката, ама...
Да. Ани, здрасти. Това е сега на само? Да, нататък по колана. Само по колана. Само по колана.